Здравейте, съжалявам, че за малко спряхме, просто на телефона нямах чак толкова памет и затова ще трябва да го направя на 2 клипа, защото нямах толкова много памет. Сега съм изтрил нещо и не знам колко памет ще имам. Не съм видял. Но да е добре. Да. И да. Сега имам 40 кърсора. Да, изчакайте, сега. Малко да наслагаме. Така. Да, ако не знаете за какво са тези всички апгрейди, значи баите правят там бисквити. Тук се отглеждаме бисквити, тук пак правят бисквити, ама нали така. Тук мина изкопаване на бисквити, това е нещо ново. Така се каже, то така му викат, да, иначе беше миничка, да. Да. Играех я преди много и стигах много далеч. Но сега играя рядко, защото не ми е много забавно. Не че не я харесвам, просто да, и съжалявам за лага, който идва. Добре, сега повече няма да говоря, само ако има нещо, което ще кажа, ама добре.